Ovo je kamen, nebe to, a
Защото небесното царство прилича на стопанин, който излезе при зазоряване да найме работници за лозето си. И като се погоди с работниците по един пеняс на ден, прати ги на лозето си. И когато излезе около третия час, видя други, които стояха на пазара празни. И на тях рече, идете и вие на лозето и каквото е право ще ви дам. И те отидоха. Пак като излезе около 6 и около 9 час, направи също. И като излезе около 11 час, намери други, че стоят и каза им, защо стоите тук цял ден празни? Те му казаха, защото никой не ни е усвоил. Каза им, идете и вие на лозето и каквото е право ще получите. Като се свечери, стопанинът на лозето каза на настойника си, повикай работниците и плати им надницата, като почнеш от последните и следваш до първите. И тъй, дойдоха условените около 11 час и получиха по един пенят. И като дойдоха първите, мислиха си, че ще получат повече, но и те получиха по един пенят. И като го получиха, зароптаха против стопанина, като казаха, тия последните работиха само един час и си ги приравнил с нас, които понесохме тегутата на деня и жегата. А той в отговор рече на един от тях, приятелю, не те онеправдавам, не се ли угоди с мене за един пенас? Вземи си своето и иди си. Моята воля е да дам на този последния, както и на тебе. Не ми ли е позволено да сторя със своето каквото искам? Или твоето око е завистливо, защото аз съм добър? Така последните ще бъдат първи, а първите последни. И Исус, като възлизаше за Йерусалим, взе 12-те ученици насаме и по пътя им рече, ето, възлизаме за Йерусалим и човешкия син ще бъде предаден на главните свещеници и книжници и те ще го съдят на смърт и ще го предадат на езичниците, за да му се поругаят, да го бият, да го разпънат и на третия ден ще бъде възкресен. Тогава майката на Заведеевите синове се приближи до него заедно с синовете си, кланяше му се и искаше нещо от него, а той рече, какво искаш? Казва му, заповядай тия мои двама сина да седнат един от дясно ти, а един от ляво ти във твоето царство. А Исус в отговор рече, не знаете какво искате. Можете ли да пиете чашата, която аз имам да пия и да се кръстите с кръщението, с което аз се кръщавам? Казват му, можем. Той ми рече, моята чаша наистина ще пиете и с кръщението, с което аз се кръщавам, ще се кръстите. Но да седнете от дясно ми и от ляво ми не е мое да дам, а ще се даде на ония, за което е било
приготвено от отца ми. И десетимата, като чуха това, възнегодуваха против двамата братя, но Исус ги повика и рече: «Вие знаете, че управителите на народите господаруват над тях и големците им властват над тях. Но между вас не ще бъде така. Но който иска да стане големец между вас, ще ви бъде служител. И който иска да бъде пръв между вас, ще ви бъде слуга. Също както и човешкият син не дойде да му служат, но да служи и даде живота си откуп за мнозина». И като излизаха от Йерусалим голямо множество, отиваше подира му, и ето двама слепци. И като излизаха от Ерихон, голямо множество отиваше подира му, и ето двама слепци, седящи край пътя, като чуха, че Исус минава, и извикаха, казвайки: «Смили се за нас, Господи, сине Давидов!» А народът ги смъмреше, за да млъкнат, но те още по-силно викаха, казвайки: «Смили се за нас, Господи, сине Давидов!» И тъй Исус се спря, тъй ги повика и каза: «Какво искате да ви сторя?» Казват му: «Господи, да се отворят очите ни!» А Исус се смили и се допря до очите им, и веднага прогледнаха и тръгнаха подире му. Амин! 20 глава според Евангелието от Матея. Това е изданието, кое е? Това е Нов Завет, тук го намери. А, ти тук го намери. Нов Завет. Да, да, да. Изданието е на International Texas. Да, да, малко, малко. О, има разлика. А, 16-та... Бъди роб, да, нещо, слуга, роб. 16-тия стих ми се стори, че не е цял. А? 16-тия стих ми се стори, че не е цял. Добре, дай да го видим. Защото... Така, последните ще бъдат първия, първите последни. Толкова ли? То. А после има: защото мнозина са звани, малци на Евангелие. Ааа, виж как са го резнали тия писалисти тук, издателите на International САЩ Texas. Нещо не им харесва това, че ще има звани избрани. А това е много важно. Мнозина са звани, всички са звани, но малцина избрани. Небесното царство прилича на стопанин, който излезе да наеме работници. Той е стопанин, дойде, прати сина си да даде земя и покани хората да отидат на работа. Да работят за небесното царство. Ние сме говорили много пъти, че от всички неща, които Господ иска, най-важно е вярата. Но има малко нещо, като че ли по-важно от вярата. И това е: кому работиш, за кого работиш. Дали работиш за Христос или работиш за Антихриста. Може да си вярваш в Христос и да работиш за Антихриста. И ние сме свидетели на такива хора, които говорят, гърмат, проповядват, вярват, но работят за Антихриста. Обикновено между християните явно има, не само между двамата апостоли, но и днешните християни, хора, които искат да им се зачете по-голяма почет, по-голямо уважение за това, че повече работят, че повече са работили и така нататък. И повече са работили, но аз тук искам да ви кажа, че когато Господ ми говори на сън и казаше: очиста земята от това извратено или честиво поколение, и ми каза, че много митрополити, много пастири ще се събудат в ада, пастири в ада ще се събудат, и аз започнах да се препирам и да казвам: Господи, но те са работили на Твоята нива, те са работили и са проповедвали, те са проповедвали Божието Слово. И тогава ми отговори Господ: никой от тях не е ощетен. Всички са получавали заплати, а некои и
пенсии. Но за предателството наказанието е смърт. Иначе си получат пенсии. Заплати се получават. Но ако са предатели и искрено не се покаят, но ние виждаме, че някои хора не могат да се покаят, закоравяли са, те си отговарят за своите дела и така нататък. И затова ние трябва да видим сега за кого работиме. На коя нива работим? На нивата на Христос или на нивата на Антихриста? Защото има християни, които казват, аз съм християнин, аз вярвам. Обаче къде работят? Работят против църквата, работят против християните. И сега някои хора, да, аз там съм присъствал само, нали, само там съм присъствал, само там съм присъствала. Ония, които са били членове на БКП, са се клели да служат на БКП ден Исус. И те са служили, и те са работили на нивата на Антихриста. И тия хора трябва да се покаят, защото те си мислят, че какво толкова много хора са били членове на БКП. И ние ги срещаме сега и като им казваме, че трябва да се покаят, трябва да се отречат от това, което са изговорили. Аз се заклевам да бъда верен на БКП, да служа на БКП. Тия хора са работили на друга нива. Те на Христовата ни. Но тук Господ ни показва колко е милостив, колко е жалостив и иска и ние да приличаме на Него. Да бъдем щедри. Защото който щедро се е, щедро и ще жене. Да бъдем снисходителни на тия, които са малките в вярата, които са дошли късно и са повярвали. Децата на вярата. Защото не може всички да бъдем еднакви, обаче Господ казва, че Той решава какво да ни възнагради. И каква е наградата? Вечен живот. И малко ли е това? Некои очакват, че извън вечния живот, дали изслушал съм такива откровения, че в небето ще има различни жилища, едни от нас ще имат дворци, другите ще имат обикновени буксонери, а други ще живеят в барак. Защото нищо не са дали, нищо не са направили за Бог. Обаче тук Господ казва, че на всички ще даде едно и също. Едно и също, една и съща награда. И тая награда е вечния живот. И на първите, които първите са дошли, ще им даде и са минали през тежести, и са били гонени заради Христа, и са били по затворите, и са били хулени, унижавани и така нататък, ще получат вечен живот. И тия, които малко преди да дойде Исус, времето ще бъде много тежко тогава, и тогава само човек, ако призове името Господне, ще се спаси и само да каже, Господи, вярвам в Тебе, помилвай ме, ще получи вече живот, ще получи същото. От нас се иска ние да не си въобразяваме, че сме с по-големи награди, защото има такива с такива претенции. Аз. И слушах една проповед, един американец там, казва, на първо место трябва да бъде Бог, винаги. На второ место проблемите и нуждите на другите и на трето твоите проблеми. Твоите проблеми. На второ место нуждите и проблемите на другите, когато се молиш. Той брат е парализиран, он има такива проблеми. И накрая Господ ще те благослови, даже да не си кажеш името. Но ако казва само твоите проблеми, това Господи, аз това имам, това ми трябва, това ми трябва. Съжалявам, но на времето влизам в една. Сънувах сън, че влизам в една църква, там една жена с бели дрехи, а другите в дрипи, целите парцаливи. И идва един мъж и ме пита, какво е това, но тия, които са в дрипи, си заливат от смях. Той, който говори на амона, ги разсмива и те ха-ха-ха-ха-ха-ха. И този, който
ме пита влезна и казва, какво е това? И аз казвам, евангелска църква. А той казва, повече прилича на сатиричен театър. И виж ги, вика, превърнали са се на просици. Дай, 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 Господи! Дай лека кола, дай апартамент, дай това, дай, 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 за себе си, дай! А Божиите синове, а царските синове казва, не викат дай, а раздава. Това е разликата между царските синове и синовете на този свят. Синовете на този свят викат дай, а синовете на цара викат заповедай. Ела, да получиш това и това. Между другото, искам да ви кажа, че някои ако се молят за съпругата на пастир Петър Христов, вчера в 9 часа е починал. Аз вярвам, че тя е при Бога, защото тя пред мен прие мирния договор, изповяда се, отрече се. По мирния договор усетих помазание и присъствие, когато... Но, за съжаление, пастира каза, че няма такива убеждения и не може да изповяда нещо, което е против неговото убеждение. Разбира се, Димчо го опитваше се да го убеди, че трябва да се направи това отричане, че той каза, аз отговарям за постъпките си. Вие отговарате ли за постъпките? От коя църква е това пастир? Отговарате ли вие за вашите постъпки? Да, не. Всеки трябва да... Абе, как може да кажа, че отговарам за постъпките? Знаете ли, какво ще се случи? Абе, кой е това, който може да каже, аз отговарам и нямам никакви проблеми? Но се отговарям. Но това е положение, защото те са едно, мъжа и жената са едно. И ако мъжа се покае, а жената не иска да се покае, няма да се получи и церенин. Бог ще го вземе, ще го заведе в небето, но няма да продължи живота. Затова внимавайте в отношенията си, когато сте семейни, мъжа и жената са едно. Другото нещо, сега преди малко ми се обади една сестра, нейните синове, единия син е на 19, другия на 16 години. Родили са се в евангелско семейство, цял живот са ходили на църква, ходили са на неделно училище и сега и двамата заявяват на майка си. Дотегнали да гледаме и да чуваме лицемерни декларации. В църквата ни има много, много, много лицемери. А Исус казва, преди всичко се пазете от фарисейския квас, който е лицемери. И сега какво да правим с тези деца? Да се молим и за децата. Сега аз се попитах тези деца, кръстени ли са? Тя каза, ми да, в евангелска църква, но аз се съмнявам. Аз мисля, че те само са представени там. Евангелистите представят децата си да се помоли църквата за тях, но не ги кръщава. Голема част, тая църква ги кръщава, но другите 50-те не ги кръщават. И затова ви казвам, ние трябва да бъдем сега, някои ме съветват и казват, ами трябва, брат Петър, да бъдем толерантни, да се съгласиме с Пламен Петров, с Илия Миланов, с другите братия пастири, които Бог ги употребява. Трябва да ги почитаме, да ги уважаваме, така е. Но не може да се съгласи. Когато един пастир проповядва да не се почита майката на Господ Исус Христос, аз не мога да бъда едно с него. Не мога да бъда едно с него. Той казва, че Мария не може и не трябва да се почита. Говоря за Пламен Петров. Мария. Коя е тая Мария? Коя е Мария, бе, хора? Защо? Защото има хора, които не знаят писание. Те са с големи претенции, че знаят.
Но Исус казва, който ми служи на мене, Отец ми ще го почете. Кой? Пламен Петров, ясли? Или е била друг? Кой е служил повече на Исус от майка ми? 9 месеца го е носила в утробата. Доела го, хранила го, обличала го, грижила се за него. И Отец няма да я почете, защото тя е Мария. Коя Мария, бе? Съжалявам, но трябва е така да застанем срещу тия хора, които Бог ги употребява, а те внасят опасни ереси в църква. Да не се почита майката на Исус. А кого да почитаме? Кого? Другаря Ленин? Нали или кой? Той е нашия министър, председател, поставка. Виждате ли какво става? Знаете ли какво се молихме по-миналия път? Господи, накарай да се разкрият какво представляват. Ето тук се моли. Накарай нашите управници и всеки да се разкрие какво представляват. Да не лъже народа. И народа да разбере. И ще продължим да се молим сега. Аз знам, че тук сте привърженици на демокрацията. Но живота ни показва, че в България демокрацията води към анархия. И виждате ли какво става? Разделение на нацията. От едната страна на Народното събрание, привърженици на управниците, другата противници, едни срещу други. Разделение на нас. И точно там аз имах един сън. Един отвор и един по един падат вътре, а долу е огнен езер. Разрез пред Народното събрание. И чувам от небето глас. Падане на падналите. Човек един път пада. Как? Като се отрече от Господ Исус Христос и започне да служи на Антихриста. И след това той ще отиде на Народното събрание и там си се яви и ще падне в огненото езеро. И затова Господ ми говори на бъдни вечер. Плачи за тях, плачи за тия българи, защото отиват в ада. Отиват от Народното събрание директно в ада. Защото лъжат. Не може. И затова Библията говори, не Петър Велев, че най-доброто управление на една държава е теокрацията. Теокрацията. А тео значи Бог. На гръцки, нали? Бог да бъде цар на България. Бог да бъде, както Бог беше цар на Израел. Но Израел много пъти го отвърляха и си искаха цар като другите държави, като искат си цар като... Самуил се разплака за народа, Господ му каза. Те не отвърлиха те, те отвърлят мен, искат да си имат цар. И така и ние трябва да се противим. Ето, благодаря на брат Тодор Патриков, веднага забеляза, че тия тук автори са съкратили едно половин стих. Кой им дава право да режат и да съкращават половин стих? Сега ще ги видя. Има един стих в Йоанна, Първо Йоанново, 5 глава. Вижте във вашите Библии Първо Йоанново. Аз знам, че брат Ради ще каже сега, дава, дай да видим как е в гръцкият превод. Може ли 7 и 8 стих да ви прочетете, брат Патриков, от... Синодалното, 1 глава. 5 глава. 7 и 8. Защото трима са, които свидетелстват на небето, Отец, Слово и Свети Дух, и тия тримата са едно. И три са, които свидетелстват на земята, Духът, водата и кръвта, и трите са едно, за едно свидетелстват. Това е. А вижте тук какво са направили, как са ги разцепили един. И Духът е, който свидетелства, понеже Духът е истина. Защото три са, които свидетелстват, 8 стих, Духът, водата и кръвта, и тези три са съгласни. И ги няма Отец,
Слово и Святия Дух. Отец, Слово и Святия Дух. Ето, той е нов завет, си го изхвърлете от къщите. Не случайно, защото сега брат Давид ми каза някаква книга от някакъв автор е получил там. Цитати, цитати, цитати от Библията и между тия цитати неверни неща. Неверни неща. И вика, какво да ги направя? Така работи. Ами, изгори ги. Нема къде да я изгора. Донеси ми я, аз ще я изгора. Ще я занеса на село и ще я изгора. Да не се фърля в копата за буклук и тая книга, защото то е Слово Божие. Но тия хора, лека по лека, тук един стих, там един стих, по-натам един стих. И с каква цел го правят? С каква цел? Има цел. Да има спорове и да кажа, не, не е така, иначе. Та, нали, тук беше на Амбона, може би и тия, той е свещеник, къв беше тук идва, Марето знае. На неделя идва, кажи брат Христо. Тук има и друг пропуск, нема сега го четеме, Колосяни първа глава, там че кръвта на Господ Иисус Христос ни очиства, там е пропуск около стърен. Обаче, понеже всичко останало го има, не може ли, вместо да говорим, да прибавим долу в полето това, което пропуснато и пак да се ползва останалото? Питам само, не споря. Може, ама не е само едно, ти виждаш, че той откри още едно, а сигурно още и... Ами ние като ги открием, ще ги гоним. Ебе, ако ми добре, откривай ги и си ги ползвай. Защото все пак това е пария дадено и... Не спора, само предлагам, не спора. International Impact Texas, САЩ 2015 година. Съвсем ново ви дадат. Да видят тия, да видят какво правят. Добре. Също имам. Добре. Добре, брат Христо, допълвай, че си го ползвай. А между другото? Звани го има още на две места. Кое? Звани и призвани. Да. И има го Матея 20.16 пропуснато. Но в Матея 22.14, молите се отвори в Матея 22.14 протестантския. Протестантския? Протестантския, да, бе, дали? Там пише, защото мнозина са звани, а малце не избрани. Тук е само чисто това нещо. И го има в протестантския. Не съм подхода тайна. Реши се, че като го има на едно место, няма нужда. Не, няма това преди. Това просто и в Лука 14.24 пак има. Понеже мнозина са звани, а малце не избрани. Това е на три места. Това, което е пропуснато в Матея, го има на другите места. Приятелю, не трябва да е правдава. Не си ли погоди с мене за един пенят? Не, приятел. Там е друга парична единица. Не би ли е позволено? Или твоето око е завистливо? Завистливо, защото аз съм добър. Проблема, грешка е на хората и моя братовчетка отиде на работа в Германия, обаче там ги предупредиха да не казват какви заплати получават пред другите. И германците си знаят. И според това как някой си гледа работата, увеличава заплатата. Без другите да знаят. Защо? Защото веднага се явява завист. Защо на това си му дал 100 лева повече ви? Защото по-съвестно работи. Защото си гледа работа по-добре. И те са се пазарили там за някаква заплата и са се старали, нали, с мъжа си, са работили много сърдно. Те и двамата беха конструктори. И когато получават заплата, виждат, че заплатите им са увеличени. Отиват и казват, решава е да нема нещо грешно. Никаква грешка не има. Работите съвестно, получавате по-добра заплата. Хитрувате, хоп, по-малка заплата. Защо?
Ми защото очите на хората са завистливи. Народа казва, не гледай в паницата на съседа си. Гледай си твоето паниче, какво има в твоята. Дали имаш какво да ядеш? Какво гледаш на другия? И това е от край време. Не е само сега. То е било и при комунизма и преди комунизма. Защо той да има? Има защото работи. Защото има хора, аз знам на село, които спеха на нивите. Спеха на нивите, като се зазори да почнат да работят. И естествено имаха. Оние, които лежеха по цел ден, по ценките нямаха. Защото беха мързеливци. И после казват те, защо имат? Дай да ги избиеме и да им вземем имота. И го направиха с някои хора, избиха такива по-заможни хора, които са работили, които се трудили. Имало и такива, които са били алчни. Нали? Но не гледай другия какво получава. И той получава, че Бог му дава повече или че началника му дава повече или че му върви повече. Върви му повече. Има един брат Иван, имаше, не знам дали е жив, от Смоско. Той е единствени евангелист в село Смоско. И там се подигравали с брат Иван. Обаче един ден паднала страхотна градушка и поблева целото поле. И тогава дошъл партийният секретар. Иване, какво стана сега? Господ опази ли ти нивата? Не знам, ще видя дали я опазил. Айде, качвай се в колата, дидаме да видим твоята нива. Отиват, гледат нивата на брат Иван, опазена. До слога на брат Иван всичко е смлено, но неговата нива стои. Ето, вика, опази ми, той е партир, вика. Леле, наистина има нещо, има някаква сила. Има някакъв световен разум. Има сила, да. И тя не е партийна. Ама тя не е партийна друг... сила, ама опазена нивата. В долу Камарци удари също такава градушка. Аз бех на полето, скрих ми се под една каруца отдолу, защото големи, направо тана е такъв слой, лед по цялото поле. А председателът на АПК-то ми беше приятел. От деца бехме с ученици приятели. Аз отия при него, викам, Бог да не, какво стана? Абе, всичко помре градушката ми. Викам, знаеш защо е помре? Защото твоите братя комунисти беха поставили отрядници на мостовете там, където се отива горе на Света Троица да се прави молебен за опазване на полето и преследвате хората, които да не ходят горе и да нема молебен. Е, затова Господ ви наказва. И вика, качих се, вика, на колата, отидах да видя до къде е била градушката, до границата, вика, с Търгел. Абе, границата, където е блока на Стърглене, нема градушка. Където е на Камарци, всичко е помрено. Знаеш ли защо? Защото Стърглене на Богородица на 28 август беше тогава, цялото село не работи, заедно с председател на ТКС-то и отиват на молебен Господ да им опази полето. Ето защо. На едни Господ ги опази, на други няма да ги опази. Брат Христо, дига ръка, казва и само един стих, да го знаеме и да се пазиме. Колосяни 1 глава, 14 стих, протестантския пише, в него имаме изкуплението си, прощение на греховете. 1871 Сенеградски пише, когато имаме изкуплението чрез кръвта му, прощение на греховете си. Симонен пише, когато има изкупване чрез кръвта му и проста на греховете. Кръвта, протестантски изпусната, но в 871 година Цариградски и Сенеградски ги има. Това казвам за кръвта му, чрез кръвта му получаваме изкупление. Еми, добре. Продължаваме да разглеждаме, нали, разбрахме си, че така, че последни, някои от последните ще бъдат първи, а от първите последни. И след това Исус взима 12-те ученици, възлиза към Йерусалим и започва да им обяснява. Ето, възлизаме за Йерусалим, човешкият син ще бъде предаден на главните свещеници и книжници
и те ще го осъдят на смърт. Тие, които трябваше да го приемат, сега обикновено слушат проповеди, в които се говори. При своите си дойде, от своите го не приеха. Разбират майка му, братята му, не, той не има братя, но братовчедите му, или по-право братовчедите на майка му, не негови братовчеди, защото Йосиф не му е баща, той е по линията на Йосиф. И така, не го приеха. Ето, които не го приеха, тия, които трябваше да приеха. Книжниците, свещениците, които знаят писанията, че той ще дойде, че той им цитираше писанията, че това ще стане с него. Те трябваше да го приемат. Те не го приемат. И какво ще стане това, което и стана? Ще го предадат на езичниците, ще го ругаят, ще го плюят, ще го бият, ще го разпънат и на третия ден ще възкръснат. И знаете тук, когато той какъв беше Куршумов, беше, аз не съм го чул, беше, ако бе го чул, добре, че не съм го чул, щех да го закълна Божието име и той щеше да си замине. Когато изговаря, не тия клевети. Тото не е първия. Той си мисли, че така може. Откъде? Кой ти каза? Откъде научи? Кой ти каза? И когато научих и ми казаха, Господи, защо? И Господ ми отговори, аз ми казах, вътре тук в сърцето си чух да ми говори Господ. Ако мене гониха, и вас ще гони. Ако мене оплюха, и вас ще ме оплюват. Ако мене убиха, и вас ще ме убиват. Защото не познаха нито мене, нито отца. Тие, които ви оплюват, не познават нито Отец, нито Исус. Те не познават, те се борят за църковна власт. Те се борят за нещо, за някаква изява. Свет ще им се завие, нали, аз му прощавам, прощавам им на тия, които са ме оплювали, но Господ ми каза на сън, ти им прощаваш, но аз нема да им проща. Ти казваш, че им прощаваш, защото не знаят какво говорят и какво правят, но аз нема да им проща, защото аз знам, че те знаят какво говорят и знаят какво правят. Те знаят какво говорят. Те знаят какво правят. Да се оплюе, да се разцепи църквата. Каква е целта на тия еретически учени и внасане в църква? Да се разцепи църквата. Едни да казват, съгласни сме с това разцепление, други така да не сме съгласни. Но ние истинските християни трябва да не се съгласяваме с никакъв компромис с Божието Слово. Компромис с мен, че аз съм лош, че аз съм такъв, че аз съм мирен. Да, съгласен. Но компромис с Исус не може да се прави. С никого. Нито с папа, нито с патриарх, нито с пастир, нито с никого. Ама дай да направим компромиси, за да бъдем едно. Не може да бъдем едно. Не може Христос и Антихриста да бъдат едно. Изопачаването на Библията, изкривяването на Божието Слово се прави от духа на Антихриста и на лъже пророка. Не може Христовия дух да каже нещо против това, което Бог Отец е казал. Не може Святия дух да каже нещо противно на това, което Исус е казал. Запомнете го. Не може. Ама духа каза. Кой дух каза? Кой дух каза нещо, което е противно? И ето надолу какво става. Един е да седне от ляво, един е от дясно. Дава ли си сметка майката на Заведеевите синове? Соломия. Какво иска? Какво иска? Ние четем, че Исус се възнеси и седна, къде? От дясно. На силата от дясно на Бог Отец. И сега майката на Заведеевите синове казва, Бог Отец да слезе от престола и там да се каже един от синовете. Ние някой път не знаем какво иска. Не знаете какво искат. Но православната църква мисля, че проповядва, че от лявата страна
От едната страна на Исус ще бъде Неговата майка, Света Богородица, а от другата страна Свети Йоан Кръстител. Кажи, брат. Десети псалом го пише, че царица седна от дясно, от дясно на теб. Царица седна кралица. От дясно на теб, на Исус, от дясно е майка му. Е майка му. И сега... Десети псалом. Десети псалом. И сега тия мили братя искат да седнат от лево и от дясно. Можете ли да пиете чашата? Може ли? А кръщението, с което ще се... Може ли? Е добре. Ще пиете чашата, ще пиете и кръщението. Но да дам от ляво и от дясно да седнете, не е. Но да седнете от дясно ми и от ляво ми, не е мое да дам. А Отец е, който ще каже, кой ще седне от ляво на Исус и кой ще седне от дясно на Исус. И то е, кои са там, които, за които е било приготвено мястото от отца ми. От отца ми, кой ще седне от ляво и от дясно, е приготвено от Бог Отец. И десетте апостоли възнегодуваха и зароптаха против двамата братя. Исус ги повика и рече: Вие знаете, че управителите на народите господаруват над тях и глумците им властват над тях. Така ли е? Така е. Господаруват, властват. Те какво кажат, управниците, това е. При вас не трябва да бъде така. Когато попитали Йоан Павел I, Вие какъв сте в църквата, той отговорил: Аз съм слуга на слугите на Бога. Аз съм слугата на слугите. Това трябва да бъде и в нас. Ние сме слуги. И в протестантския, в православния превод, синодалния, да бъде на другия роб. Така, и който иска да бъде първ между вас, да ви бъде роб на другите. Като роб да бъде на другите, да тича, да им помага, да им слугува. Но между вас не ще бъде така. Но който иска да стане големец между вас, ще ви бъде служител, а там е слуга. А който иска да бъде пръв, да ви бъде роб. Защо? Както и човешкият син не дойде да му служат, но да служи и даде живота си откуп за мнозина. И тук по-натам евангелиста ни съобщава за двама слепци, които са седели, когато той е излизал от Ерихон и са викали по него: Господи сине Давидов, помилуй ме! Смили се за нас, Господи сине Давидов! Но народа им е запрещавал. Смамрил ги да млъкнат, но те не са млъкнали. Те са продължили да крещат и да викат: Мили се за нас, Господи сине Давидов! И когато викате към Бога за милост сега, млъквай, викай по-силно: Господи, помилвай ме, не се съобщай с хората. Исус се спря да ги попита и каза: Какво искате да ви сторя? Казват: Господи, да се отворят очите ни. А Исус се смени и се допря до очите и веднага прогледнаха и тръгнаха подире му. Да се отворят очите ни. И ние трябва да викаме: Господи, да се отворят очите ни. Амин. Защото духовните ни очи, за да може да виждаме, понеже имаме очи, но за някои неща сме слепи и глухи. А Исус иска тия неща ние да ги виждаме и да вършим преди всичко волята му. Защото, кои са неговите брати и сестри? Ония, които слушат Словото и го изпълняват. Ония, които вършат волята на неговия небесен Отец. Те са неговите братя и сестри. Така, сега искам това да ви кажа, до това негодование, че някой негодува, че трябва да идваме от 2 часа, но искам да ви припомня, че
астрономическото време сега не е 2 часа, а е 1 часа на обед. Защото го върнахме 1 час, нали? И сега не е 3, сега колко е? 4? Напред тръгна вред. Еми да, напред. Сега не е 5, а е 4. Сега е 4. Астрономическото време е 4. И затова да прощават ония, които не годуват и искат да започваме в 2 часа, фактически и най-голямата жега в 1 часа да почваме. И много от братята, които работят, тежка работа, казват ние в събота тъмън се наспим, тъмън ще обядваме и с пълни стомах трябва да ходим на църква. Затова повечето от вас гласуваха 3,5. 3,5 да бъде. Извинявам се, кръвното ми падна много близко границите. 109 на 96 ли беше, не помня. И затова трябваше малко да изчакам. Пинах една чаша солена вода и сега съм по-добре. Но какво да правим? Плата е немощна. Плата е немощна. Благодаря ви на Бога и искам да прославя Бога. Вчера бехме с брат Димчо в Долно Камарци. Долно Камарци е някакъв, си е купил един паун. Е такъв грамаден паун. И тоя паун ходи по къщите на хората. Фарчи и ходи по къщи, трошки ремидите, съсипа покривите. И като отидахме на 50-ти, видях, че е текло там пред, на вратата. Отидахме с брат Димчо, аз имам такава една дълга стълба. С тая стълба претрасиха църквата, претрасихме горе манастира. Служихме църквата, качих се аз горе, почнах да търся. И Димчо се качи и дойде при мене на покрива, да, ако може нещо да ви поя. Намерих керамината щупена, разместена и като се размести, водата отгоре тече и тръгва надолу по. И той не знам колко килограма е Димчо, около 100. 100. А? 95. 100. Аз съм 83. И двамата сме на тая стоба. И той с тия 100 кг слиза надолу и се друса по стъпалата, а сме я поставили върху стълбите на къщата. Тия бетонните стълби. Тя е наредена там. И ако беше се чупила, и ако бехме панали, кой знае какво ще да стане с тия. И последното стъпало, когато аз слизам на последното стъпало или на първото стъпало, чух скръц, праз и последното стъпало се щупи. А гредата, не стъпалото, а тая водещата града се щупи. Ако беше станало, когато той беше горе или аз бе горе, не знам какво ще стане там. Благодаря на Бога. Благодарим на Бога, че ни опази, че ни опази и тая, естествено тая стълба ще я нарежа на парчета, но Бог ни пази, ето, помага ни, пази ни и ние трябва да му благодарим. За всекъв такъв случай трябва да му благодарим. Трябва обаче да ви кажа, че са правени опити аз да падна от стълба. Нали, специално направена стълба в Мездра, строежа на бирената фабрика, аз трябва да се кача там на една стълба да завара. Но така беше нагласена тая стълба, че крака, двата крака на стълбата са е така. Тук е пропаст и тук е само крайче. Аз от тук се качвам и като се кача горе, трябва да легна насам и да почна да заварвам. И като дойде тежеста насам, падам долу и мене свършим. Обаче като отидах тук, явно Господ ме накара, погледнах, вземал съм 3-4 електрода, викам, я чакай да се върна да взема още електроди. И като се върнах да взема електродите, видях как е поставена стълба. Извиках и двамата майстори, викам, вие ще се качите ли на тази стълба? Ей, съжалявам! Оправиха стълбата, качих си, заварих, но след около един месец тия двамата, дето беха направили стълбата,
паднаха от първото стъпало единия на стълбата и си изчупи тазобедрената кост. И аз го питам, Георги, знаеш ли защо падна от първото стъпало и си изчупи тазобедрената кост? Знам. Другия също падна, навехна си глезена, ходи на такива китайски обождания и те го повредиха, парализира се и си отиде. И по-късно съпругата на полковник Владимиров ми казва: моя мъж падна от една стълба и си чупи и двата крака. Кой е поръчал? Аз се досещам кой е организатора. Падна и си чупи и двата крака. И затова, когато си го видел в трамвай и си му казал: Владимиров, ела да се видим. Той скочи от трамвай и като побегна по тротоара, ма бяга, защото нещо е станало. И така, дявола пак ми прави капани да падна от стълба. Но Господ ни пази. Благодаря на Бога, слава на Бога, пази ни. Ози ден пътувах и точно преди Долни Богров, успоредно на шосето върви, срещу мен върви, и това беше около 12 часа през нощта, върви един човек, спокойно си върви, млад мъж, до около 25-30 години, и когато стигана на 3 крачки пред мен, изскочи пред колата, скочи пред колата. Добре, че от другата страна аз бех в десното плато, има още едно плато, нямаше кола, ако имаше кола, ще да се удара. Рязко завих на ляво, покрай него и продължих. И сега някои ми казват, като ръка, ма той може да има някакъв проблем. Ма как ще има проблем? Да дигна ръка. Аз ще да спре да го питам, какъв ти е проблем? А той скучи, може да е решил да си самоубие. И ако бе го бласнал, какво става с мен? Сега да съм в затвор. Иди се оправдавай. Иди се оправдавай, че той се е хвърлил. И затова, тръгнете ли на път, моля ви се, молете се, опази ни Господи от пътно транспортни происшествия. Ето, опази ми. Аз седна ли в колата, Господи, опази ми от пътно транспортни происшествия, аварии и катастроф. И той ме пази. Благодаря му. Благодаря му. Да му благодарим и за всичко. Тук има бележки, ще ги прочетеме. Да се изпълни Божия план за Израел и България. Какъв е Божия план за Израел? Изпълняване на пророчествата. Това, което пророк Езекиил, което пророк Захария говори за Израел, трябва да се изпълни. И ние да се молим и да се молим за Израел, да се изпълнат наистина пророчествата, които Бог е говорил. Те ще се изпълнат. Рано или късно. Но ако ние се молим, ако Израел се моли, ако Израел се обърне, ще се изпълнат по-бързо. Също да се молим и за плана за България. На Бога Бог има план за България. Бог нема план да унищожи България. Съжалявам, но сънувах сън. Сънувах сън. Не се плашете. Путин заповяда самолети да отидат над България. Само сън. Какво трябва да правим? Господи, запази въздушното пространство на България. Остави небесни изтребители над небето на България. Вярвайте, че Господ ще го направи. Да се молим за Дин, Илиян, Елена, Мартин, Илко, Лиляна, семейството, семействата, Митеви, Спасови, Попови, за покаяние, за Мария и за Игор, за израстване във вярата и за изцеление, за Александър и Ана, успех във вземането на изпитите и в работата, нов дом и защита срещу магии. За съжаление, магиосниците не мирясват.
но като се молим за България, казах ми за Путин, да се молим и за, и за Русия. Не знам дали разбрахте, Путин представи световно правителство. Некои световно правителство показаха по телевизията, че той участва в световно правителство. Кое е това световно? Кой ще бъде президент? Антихрист. Антихриста! Световно правителство. Какво вика си въобразяват щатите? Да не би Господ да ги е направил велики да управляват и да командват. Да не би Господ. Потърби Господ, нали? Ето, световно правителство. А откъде знае Господ, кога да благословил? А Господ си знае работата, той. Но да се молим и за Русия. Да се молим и за Украина. 1981 година, 26 април, през нощта Господ ме събужда и казва: молете се за Украина и за Русия. 81 година. Моля да ме подкрепите молитва за изцеление на увредени прещени на кръста и възпаление на нервните окончания на целия десен крак, а също и левия. Бог да ви благослови, благодаря на Бог и на вас, сестра Надежда. Сестра Надка е между нас, Господ да я благослови и да изцери от всичките тия проблеми. Брати и сестри, искам да благодаря на Бога за неговата милост към мен. Правих си изследвания на бял дроб и сърце. Слава Богу, всичко е добре. Моля ви, молете се за мен. Бог да ми изцери напълно от болестта. Сестра Гинка, видяхте я преди малко, беше атакувана от някакъв демон. Нейната болест явно е свързана с някакво демонично влияние. Господ да я освободи, да освободи духа й от всякакво окултно влияние. Да се помолим за сестра Вили, Бог да стопи кистите на гърдите й. Милост за сестра Вили. Господи Исусе Христе, моля те, премахни това дяволско присъствие в нашия дом. Запрети лукавия да идва и ни тормози. На Твоята помощ се надяваме, сестра Розалия и Кристина. Амин. Искам това, между другото, да ви кажа, че във вторник дойде сестрата на Мариан от Велико Търново. Те дойдоха за мирни договори с мъжа си и тя, между другото, понеже идват някои, особено сестри, и коментират и казват: това не е така, онова е иначе, настройват ме срещу Илия, брат Илия Милано. Но тя казва: разболях се онкологично, много зле, нямаше изход, лекарите казват, ние сме до тука. И аз се дигнах, отидах в Сливен, намерих Илия Милано. Помоли се върху мене и ето ме сега стоя здрава пред вас. Върнах се при лекарите, направиха ми снимка, няма ги раковите образования. Направиха ми втора снимка, трета снимка и сега след 4 дни ще хода за четвърта снимка. Това ние го знаем и с Димчо от сестра Лили, която лекарите я отписваха и я се помолих и за нея. Тя изповяда греховете си по мирния договор. Отива на снимка, няма го тумора. Не вярват лекарите. Втори, трети, четвърта снимка. Няма никакви раци. Защо ви казвам това? Защото брат Христо казва: дарбите са неотменими. Те са неотменими. А сега, кой царя? Илия Милалов? Не. Петър Велев? Не.
Аз ли изцелих ли? Аз ви казвам, не съм изцелил човек от хрем. Бог изцелял. Но Господ е дал служение и дарби на църквата. Те са на Святия Дух. Те не са наши. И дай сега, брат Ради, извинявай, ама да станете едно с брат Илия, с брат Пламен Петров. Няма да станем едно с брат Пламен Петров. Щом той проповядва да не се почита и да не се уважава майката на Господ Исус Христос, аз не го приема за брат. Може да възкресява мъртви. Но щом той проповядва да не се уважава майката на Господ Исус Христос, той не ми е брат. Може да върши чудеса. Как може да не уважаваш майката на Исус? Мария, а та Мария? Той е наредил заедно с Заратустра, с Мохамед. И е наредил заедно с Мохамед и с Буда. Който уважава Дева Мария, все едно уважава Буда. Така ли? Еми, извинявай, Пламене. Извинявай, Пламене. Той ми се обади да се моля за Леля му, която беше в Токуда. Отидах, молих се, ама Леля му много приказваше и иска тях какво каже. И аз си казах, мирният договор. Покайваш си, признаваш греховете, изповядаш греховете си и Бог ще изцели. Бог не я изцели. Нали? И Пламен се е молил за Леля си. Не го обвинявам, че той не е виновен, че тя не е имала вяра. Но който и ще да е, който и ще да е, който ви каже, нема да почитате Света Богородица, тя не е Света Богородица. Ех, каква е? Кого е родила? Исус Христос. Какъв е Той? Бог. Бог ли е? И Бог е. Е да, ама тя е родила земното му естество. Е, Исус моли да го нарежеме на две, на две парчета. Не се дели, не се дели. Не може да се раздели. Не може да се раздели. Така че, не ги слушайте. Който и ще да е. Ето, почитам го, уважавам го, но за тия приказки не го приемам за брат. Не го приемам за брат, когато ми каже да не почитам майката на Исус. Да не почитам апостолите. А кого да почитам? Кого? Маркс, Енгелс, Ленин и Сталин. Тех ли да ги почитам? Така че, Бог да го благослови. Нека да служи, нека да работи. Но Бог да му отвори сърцето и ума да види, че е в грешен път. Амин. Грешен път е. И аз съм бил заблуден. Влизам в Александър Невски, това е празна работа. И през нощта сънувам един ангел с един меч толкова голем и тоя меч гори като оксижен. Нали сте виждали кога заварва? Да. Над главата ми. Гори. И ангела над главата ми. Ти защо каза, че богослужение Божието име е празна работа? Влезнах в Александър Невски по време на литургия, на времето, преди 60 години. И викам, празна работа. И си излезнах. И през нощта Господ ми дае това. Ти защо каза, че е празна работа? Той ден щех да катастрофирам с един електрохар. Е така се накланаше електрохара в Красно село, там надолу. Как това беше тая улица, не помна. Житница. Житница. Теглеше ме един камион и аз му свира, ама той не чува. И ме закара за вода, ме закара до една стена и спре. И аз тъмън да слеза и той тръгна пак и камиона и това електрокара в стената. И до стената. Хората се развикаха там и той спре. Викам, гони ме меча на ангела, защото казах, че това е празна работа. Как ще е празна работа? Чете се Евангелието, пренасят се молитви, поклонения пред Отец, Син и Светия Дух. Как ще е празна работа? Но ето и аз съм бил заблуден. Да се молим и за него и да внимава, защото той заблуждава маса народ. Като го проповядва това, той заблуждава маса хора. Да не почитаме, да не уважаваме. Знаете за Мария. Ели Богородица, ели Мария, ели Исус. О, Пекман. Тук в България
голема конференция, на всеки стол пише или Света Богородица, или Исус. Ако седнеш, взимаш такъв картон. И аз като го видях, станах и си излезнах. И на следващата конференция на летището Бог допусна, не го пуснаха да кацне. И се върна обратно в Швеция. И имаше протести за това, че не го пуснаха да влезе в България. Ама за това Господ не го пусна. Той употреби тия атеистични управници да му запрети да влиза в България и да настрои българския народ срещу майката на Исус. И като са се молили за него, се е опомнил и се е свестил и отишъл при папата, при Иван Павел II, да му иска прошка за това, че е говорил против майката на Исус. Ама нема само при папата да отидеш, а ще отидеш и ще дойдеш в България. И ще направиш конференция и ще кажеш: българи, прощавайте ми, защото аз ви настройвах срещу майката на Исус. Аз ви настройвах вас. Нали, казвал съм ви за брат Георги Тодоров, ми разказваше за един случай, за един пастир, който дошъл един наперен пастир, там почнал да говори против него, но стария пастир се разболял. Той отишъл да му поиска прошка и той ми казал: ще ти проста, не се притеснавай, но имам две условия. Кажи условията, вземи тая възглавница, ето ти един нож, разрежи я и сипи перушината из прозореца. И той срезал възглавница и сипал перушината, той е духал голям вятър, грабнал вятъра, перушината я понесал и целият град. И младият пастир отива при стария човек и му казва: кажи второто условие. Второто условие е да събереш всичката перушина и да я върнеш в възглавица. Ама как ще я събера? Той ветъра я разнесе. Еми тия клевети, които ти разнеси за мене, в църквата се пръснаха и целия град. Сега трябва да отидеш и да ги събереш. Да ги събереш. Затова трябва да внимаваме какво говориме и какво разнасяме. Сега някои сестри негодуват, но вижте сега, извинявайте, не може тия списъци и става: ама мен ме нема списък, ама мен ме нема, ама мен, нема да ви има, вие сте тука. Щом сте тука, нема нужда да ви има списък. Нема нужда сега вие тука, като да ми и само да чете ви списък. Но ще се молим и сега, извинявайте, пак ще седна малко. За сестра Галабина от Стара Загора. Нейните синове са Денис на 19 години, Цветан на 14 години и Детелинка на 9 години. Тия деца, до много скоро, те са били на такава неделно училище, редовно, заедно с майка си. Баща им е заминал, като обида да печели пари, а децата са идвали с майка си. Но тия деца сега заявяват на майка си: майко, не ни интересува църквата. Не ни интересува, не искаме да ходим на църква. Какво да правим? Сигурно, ония, които сте взели книгата Отклонението, ще стигнете до това място. Родителите са виновни за това, че децата им ги няма в църква. Родителите, от малки. Аз я питах: кръстени ли са? Тя казва: кръстеница. Ама дали са кръстени? В евангелска църква. Може би само са ги представили. Родителите са виновни. От малки трябва да ги водите в църквата. Тук с тебе. С тебе. Когато бяхме ние, малки с сестра ми, има събиране на велюшкия род, децата заедно с родителите. И там ние децата си събираме 26 братовчеди.
Те се събират, братя, сестри, пеят, прегръщат се, празнуват, а ние сме с тях. Децата с родители, докато са малки. А сега, айде на детска градина, айде от детската градина, не знам къде, айде на лагер, айде не знам какво, и децата се отчуждават от родителите. Брати и сестри, да се помолим за брат Мирослав в Германия. Предстои му поредна лъчетерапия. Сестра Петрана Петя от Асеновград, гръбначен стълб, пердена очите. Сестра Имела за защита от бесове, бесовски нападени. Очите, ръцете, гръбначен стълб и краката. Амин. Така, Имела на трапчеви песни, мисли и думи. Всеки един от нас може да чуе да му се запеят песни. Но е важно какви песни се запеят. На нея се запеят родопски песни за някакъв си, който си правил там. Цигари, нарежи си тютюн, прави си цигара и тия песни родопски се запеват. Святия Дух не може да се занимава с правене на цигари, на песни, които прославят тютюна. Тук обаче трябва да ви кажа няколко думи, нали, без да я осъждаме. Аз се попитах дали е работила тютюн, дали е произвеждали, и тя каза да, бех звеноводка, работили с тютюн. Когато посетих брат Иван Бабулев и Апостолов в Петрич, аз ги попитах какво работят, какво произвеждат, защото те бяха ходили на нивата и те казват тютюн. Ма как може вие християните да произвеждате тютюн? Ами, най-добре се плаща тютюн. А произвеждайте фъстъци, произвеждайте пъпеши, дини, моркови, произвеждайте неща. Това вие произвеждате отрова, бе, брате. Вие произвеждате, ама как бе, брат Петре, ба? Ние трябва да издържаме семейство, а трябва да получаваме пари. Ами, ако сеете и проповядате, ако сеете, искам това го казвам на вас, нали, на тях не се сетих да им кажат. Ами ако произвеждате наркотици, ще ви плащат още повече. Трябва да и да гледаме ние какво още повече ни плащат. Ако произвеждаме наркотици, ще взимате още повече. И сега какво става? Мартин, внука на апостол, отказа се от вярата, стана будист. Защо е така? И затова и Имела е произвеждала цял живот, докато е била, нали, млада тютюн. По родопите, нали, българо-мухамедарите. Била ли си член на партията? Да. Отречени се. Ами те ми вземаха, тази книжката, партийния билет, те ми го вземаха. Ама те ти го вземаха, ама всички партийни членове сте се клели да служите на кого? На партията. А не може да служиме на партията и да служиме и на Исус. Не става. Има партийни членове, които ще бъдат небето, защото са се покаяли. Защото са се покаяли. Не може. И сега, мен ме боли за жената на брат Петър Христов. Нали, вчера в 9 часа е починала. Той отказа, нали, не може да се отрече по мирния договор. А искам да ви кажа нещо. Нали, говоря в Божия дом. Извикаме генерал Михо Михов,
тогава беше началник на штаба на ВВС, а после стана началник на штаба на армията, на штаба на българската армия. Той ми извика и ме попита: ти ли си писал този мирен договор? Аз съм го писал. Ами аз се намирам на много места в този мирен договор. И аз се намирам. И какво трябва да направя? Викам, то пише там. Да се отричам. Едно по едно да се отричам. Той извика шофьорът си, Паскал, и каза: закарай този човек от дома и кажи на жена ми, на баща ми, на майка ми, на дъщеря ми, каквото ви каже този човек, всичко точно да изпълните. Всичко точно да изпълнят. Той ми закара и казва: събра ги там, майка му болна от рак на ченето. Не може да мръдне. Той я носил на ръце, служила е на леглото. И Паскал им казва какво е наредил генерала. И баща му ми пита: да коленичим ли? Абе викам, по-добре е да коленичиме. Наколеничиха всичките, отказаха се по мирния договор и майка му стана от леглото, отиде в градината, набра един букет от лалета и зюмбюли и каза: той букет го носи на генерала и му кажи: майка ти стана от леглото, отиде в градината и набра той букет. И ние се върнахме, дадохме букета и той каза: как бе, тя не можеше да ходи, аз я носих на ръце. Видях я, кога стана, отиде, набра букета. Генерал Михов, комунист, сигурно, не може да генерал да не стане. Отричам се, по-мирният договор, да се отрече майка ми, баща ми, жена ми, децата ми. Пастир Петър Христо каза: не мога да се отричам. Аз не мога, аз отговарям за своите постъпки. Разбирате ли, ще има изненади в небето. Семейството на генерал Михов в небето, семейството на пастир Христов го няма. Защо? Защото те нямат такова убеждение. Какво е това убеждение? И ние се опитваме, какво е страшно, бе? Отричам се от греховете на родители и прародители. Отричам се! Но аз вярвам, че Васка е в небето, защото тя се отрече и когато се отрече, аз почувствах помазание и присъствие, но много често най-близките пречат по някакъв начин. Най-близките роднини. И така сега ние ще продължим и за другите хора. Говорим и за Павел и Теодора. Има ли някой информация, брат Василий, за Павел? Същото положение си. Не излиза никъде. Къщи си е. Къщи е, не може да излиза. Сестра Кичка от Хасково има депресия. Хилда, Йосиф, Зелма, Грета, баща й се е казвал Мардохай от Израел. Главно за Йосиф се молиме Бог да изцери левия му крак. Левата ръка и лявото око, което е получил инсулт. Росица, Йонка и Ангел, сестра Юлия от Плевен, сестра Верка с високо кръвно, сестра Маргарита от Плевен, Петка, дъщеря и внуците й от Добрич, сестра Здравка с лух зрение и болки в кръста, Кристина и Емилия от шизофрения, Теменушка и Николай, родителите, Евгений, Павлини и Росен за женитба, Сецка, Васил, Антоне, Тиво, Цветелина и дечедата й, сестра Ваня и дъщеря й, Димчо, Гергана, Ваня, Димитър, Красимир, Неделин и целия им дом, Норчето, съвършено и целение и нормализиране на желязото, Георги, Тевенушка, Петя, Ралица, Павел и съпругата му, Николай за задумяване, Мария, Зарко, Емилия, Радослав за освобождение, Панталей, Деменушка и Христо, Пламен, Нева, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Емануела, Кристианзи и Церения, сестра Мария Тервел и Йорданка, Йоанна и Кирил, Ценка и Емил, децата и внуците,
Мария, Надежда, Ивана и Лили от Пещера, Светлин, Домчо, да и родители, Бойка, дъщери, Зетови и внуци, брат Тодор и дъщеря му, Паришка от Видин, Мартин за защиту от утвърждаване във вярата, Екатерина за изцеление и женитба и Диана, майка за изцеление в Германия, Емилия, рак на червата и гениталите, Афред от COVID е болен германец в Германия, Розалия и Кристина за освобождение и изцеление, Мариан от Велико Търново за изцеление, Кънчо, майка му и брат му за благословение, Кирил, Елена, Владимир за защита и благословение, Петя, коляното и окото за изцеление, Мариола, Димитър и Иван за благословение, Наско, Деси и Михил за защита и благословение, изцеление на Иванка и Ради от Гърция и братовчет му, едно от децата на братовчет му не може да говори, Велислав, 5 годишен и Таню, Бог да го докосне, Валери, Домич, да в Германия, Методи, дъщерите му в САЩ, Нина, Иван, Кирил, Хари и децата им, Димитър, Станка и Кирил в САЩ, свещеник Димитър, сестра Мария Штурм, децата и внуците, брат Никола и сестра Русица, синове и внуци, Хавина, баща й, майка й, баби и дядо й, моята сестра Анна, Тодор, внука й и съпругата му Кери, сестра Васка и родините й, сестра Имела, отново имаме тук за изцеление, сестра Петя с щитовидна жлеза, Росица Ганева, Елия за щитовидни жлези, сестра Кинка и Димитър на трапчеви мисли и Божидар, Павел от Ямбол, проблеми с нервите за освобождение и така нататък. Ще се молим и за всички нас, които сте тук на това място и ви моля, не вдигайте ръце, и мен ме нема. Опа, и мен ме нема в този списък, и вас ви нема. Така че кажи, брат, сестра, кажи и сестрата ми нещо. Да благодаря на Бога за благодарност. Да, чудесно. Благодаря на Бога за всичко, което прави за семейството му, че ни пази. Има здравословен проблем. Благодаря му, че всичко се разреши много леко. Сега, след като мина всичко, за мен е леко и мога само да съм благодарна. Благодаря на всички, които се молиха, на които бях споделила за проблема. Да няма никакви последствия. И още веднъж благодаря на Бога. Слава на Бога! Друг има ли? Някой да послави Бога. Брат Христо, прочети. Да продължим с благодарностите. Да благодарим на Бога, че се молим за жито, зеленчуци, плодове и миналата и по-миналата година една черешка не му откъсна, всичко гнило, а тази година има гнили. Обаче си откъснах и които не са гнили. Благодаря на Бога. Не мога да донеса всичките, защото много високо дървото не мога да бера сега толкова много. Да се молим пак за подходящи условия, защото житото още май не е прибрано. Господ да покаже милост, не само се прибере, но да запрети на грабителите да не го разнасят насама там, да вдигат хляба повече. Защото ти имаш откровение една кифла, една понечка, една баричка, 15 лева. Така ли беше, братете, да не бъркаме нещо? Да. Господи, ги снимаме тия грабители. Над 10 лева. Над 10 лева, но до там ще стигне, ако продължават нещата така. И на основание Матея, свърчите, които викаха непрекъснато милост, а ни заправляват сега, молим за милост към България. Първото Матея, втора глава, първите стихове, 5 стихове. Господ по милост, не че заслужавам, заслужавам още по-лоши. Много са греховете на народа. Да издигне управници, които са смели, които да дела на правда, съобразно Божията правда и да не лъжат да отговорят истина, да продължават да разобличава лъсите, които имат милост към сиромасите, за да може Словото Божие да може по-спокойно, нек си, не знам, спираме тук. Три неща за България. По милост, нали, покаяние народа ви, защото Божия гняв се разпалва. Градушки, тук от там, не знам вашия край, почнава оня ден, поруя дъжд, 7-4,
И так за отца вика Господ и милу се. И за... вече съм аз, Господ кажа милу се, отцата не станаха по-големи. Значи, покаяние на рога ни, освобождение духа на Антихриста, той много пречи. Той ни изиска с греховете ни. И за защита, тук се чете за защита на не само на тея, е на защита на всички мои брати и сестри, па за защита и на ослепени, духовно ослепен народ от 75 години атеистично робство, за защита на беззащитните от злите нечестиви човеци, които пак искат властта и пак да грабят и пак да лъжат. Сестра Хилари я прочете, сестра Здравко от Божурище да я споменем и нея, не ми се обажала, има здравословни проблеми и други. Обади ми се брат Димитър Темелакиев, това е от Бутонец, да го представим за здравословни проблеми, има нещо с дишането ли, бъбреците също. Ами дишането пуши цигари. Господ даде такова помазание, като се малек ми, искаш ли да откажеш цигари? Ами Бог да ми разреши поне по две цигари на дето. Абе, нека да не го оправдавам, нека не го се... Той е важен човек. Нема, не може, трябва да се откаже. Иначе ще го души. За здраве сила, защита и спасение до момента ми, сестра Лиляна е тука, сестра Павлина не съм научила скоро, тя е възрастна, една сестра над 70 години от София. За брат Веско, за баща му има подобрение, за здрави сили и спасение. Видях майка му е на крак, слава Богу, ще може да помага, той е на работа, слава Богу. За брат Петър Чакъров за милост, за сестра Христина, майката на брат Георги Цеков, за милост и за чудо в този дом. Амин. Сестра Круша не съм я чувал, не съм я виждал, сестра Петка Добре ще я прочете. За здрави сили и защита и спасение на домовете на тия споменати. За сестра Фиданко от Кюстендин да разпоменяме, защото се чувства самотна и сигурно самотна. Брат Здравко е предлага и той е това. За брат Александър не го виждам, той ме е търсил, обаче аз телефона не е бил около мене. За здраве и защита и защита. Той иска да се събираме от 2 часа, но в действителност това е 1 часа. Върнаха 1 час напред. И няма как. И какво става? Точно най-големата. Ние сега се печеме в жегата в 2 часа и затова по-голяма част от вас дигнаха ръце и казаха 3,5. Ама аз тогава няма да идвам. Викам, не знам кой като може да идва, който не може да идва, сега не може. Верно, един за всички, всички за един, ама не съм съгласен заради един да пържиме останалите 20 души. Или 30 души да идваме в един часа на... Ми той е един с главна буква е Господ. Ние се молихме Господ, ти поди, Господ ти подрежда нещата. Освен това, Бог е навсякъде. Може да идва, ние не настояваме тук, нито имаме членски карти, нито искаме да ставаме църква от 1000 души. Ние си събираме едно малко общество за нуждите на хората. Ако имате нужди, идвате и се молиме. Ако ето тая жена на Мариан сестра му. Взима влака и заминава за Сливен. Търси Илия Миланов. Като има зор, ще го намери, ще отиде, той се е помолил и Господ го е изцелява. Така е и за другите, които имат нужда, ще дойдат. Идват тук от Пловдив, идват от Пазарджик, идват хора от Пазарджик, идват от други градове. И трябва ето. Юлиан от Пловдив, от Благоевград идва редовно. И сега ние не можем и за всеки един по-отделно да коригираме. А самият аз не мога да идвам толкова рано. 2 часа, вие виждате каква е жега. Пада ми кръвното, събират се двете стойности. 109 на 97, ако ли дела. 7, 3, 9, 11 разно. И трябва да се съобразяваме, ако искаме. Казвайте. Още две тирина. За свещеник Димитър ти го спомена. За един млад мъж, брат Алеша от Португалия, Господ да го защити, да не се отклонява, защото така.
сестра Галя Шевченко, Господ да защити и да пази дума й. Тя ми се даде преди време, Сашо Касаева, на сестра Гинка. Медиен пост, това преди години ми се е давало, медиен пост, значи изключваш радио, телевизия, интернет, само обаждане по телефона, спешни случаи. Какво пост е това? Медиен. А, медиен. Радио, телевизия, интернет, изключваш се толкова от себе си за момент, когато си нападение. И я питам, какво стана? Почувствах облегчение, това са нейни думи. Не съм го измислил аз това нещо, да, който иска да го спазва. А, важно е това. Аз по себе си чувствам, като понеже непрекъснато са в интернет за тия църквите там и нуждите, и като малко видя някой се отклони в светските новини и почвам да чета, изведнъж някой вътре ме стиска ми сърцето и почвам да го мира се. Аз съм слаб духов човек, изповядвам и ме дразни и ме ограбва вера всякаква лъжа и всякаква неправда. Така, брат Петко Кангрен, да го споменаме, че нямам никакви вести от него. Информация, аз, брат Тодор Патриков беше тук, той спомена за брат Мирослав, Господ да му даде мъдрост, и сестра Елена от Пловдив за рака. Имам мои проблеми и проблем, че да Господ позволява, изведнъж се натрупаха на куп такива и почна да губя мира си. Господ да даде мъдрост, какво е посъл, и използвам стиха, който каза: всяка грижа възложете на Него. За Той се грижи за вас. Господи, помогни ми всичко да възлагам на Тебе и да приема още Твоя мир. Амин. И да го задържа. Да се изправи. Брат Петре, само да припомня, ти много добре знаеш какво казваше пастир Зарин. В една неделя сутрин, това е нещо преди близо 50 години, като бяхме там. Кой ще пости в понеделник за България? Всички дигат ръка. Кой ще пости във вторник и ще се моли? И така правихме верижен пост от понеделник до за България. За България. А сега пастирите не предлагат това нещо. И затова сме на това да рече. Ако ние се молиме и постиме за България, няма да стигнем до тия неща. А виж Зарин какво правише преди 50 години по времето на комунизма на Бачо Керов. Да. Кажи, сестра. Искам да предложа тогава Павел Бана една жена, Дафинка. Дафинка от Благоевград. Бог да я утвърди във вярата. Сестра Полина, която беше там, не беше добре с краката много, самовярваща. Спомена дадък и мирния договор, тя се разплака. И Бог да изцели съвършено краката и нещо я изкара, трудно върви. И в 119-та детска градина, където работя в момента, всички говорят, така слушам, че вярват, Бог да ги употреби, да се докаже вярата им, да се въведе там, да почне самата директорка да предложи, да учат децата вероучени. А ви има ли някоя информация за Димитър Ярчев нещо? Не. Телефона му дава... Зай, телефона е изключен. Ами добре, да се молим. Брат Петре, може да кажи, Бой. Светла се обажда редовно. Светла, да? Да се молим за Светла, тя благодари. Било за Светла, къде е? Провинцията някъде. Не знаеш къде е. Не, точно. Също за тая Галя, при която работя, да се молим, тя прекарала детски паралич като дете и е с две патерици ходи. Ходи с патерици. Милост Господи. И... Кажи, брат... И още... Много ме боли. Е, стига, нема, ти ще се молиш. Сега, ако ти ми изкажеш 10 души, другия 20 и трябва да спиме тук. Боли ме много десния крак. Десния крак. Петите изтръпнало до тук. Било за брат Васил и стърпа десния крак. Сега, вчера изведнъж ме заболя тук нощеска. Явно това е бъбречно нещо. Отзад бъбрека тръгна насам и почна по кръка, левия крак надолу. Сега, слава Богу, се оправи добре. Но това се случва. Ние сме човеци. Явно някаква песачинка или камиче или нещо има там и се получава сигнал. Взимай мерки. Това означава. Това от COVID-а стана. След COVID-а много хора се оплакват от това нещо, което брата казва.
след COVID-а стана, не знаете. От същото нещо, ходих на нагревки или като всички хора се оплакват от това, което... Ами, нагревките е са това, което Стара Мария казва. Най-добрите нагревки са пост и молитва. Заставай пост и молитва и ще се очистят и краката и ръцете. Е, за мен вече малко ми е трудно на 88 години, ама Димчо ме снима горе на покрива и вика на 88 години и претрасваш къщата, вика. Господ ти е дал сили, нема да се оплакваш, тук ме боли, там ме боли. Добре, да се молим. Господи, благодарим и ти за здравето, за силите. Най-вече ти благодарим, че си ни привлекал към себе си. И си ни се открил, Господи, за да имаме тая велика надежда. Каквото и да се случи на тая грешна земя, рано или късно да бъдем при Тебе, при Твоите свети ангели, при светиите, при Света Богородица, при Твоята майка, за която съм абсолютно сигурен, че е при Тебе, Господи. Моля Те да ме простиш на Тоя брат и на другите братя пастири, които бръщолеват против нея и не знаят какво говорят. Благодаря Ти, че Ти ме изобличи на времето. Когато ме четат майка ти, ти скачаш да се биеш, а когато ме четат моята майка, защо мълчиш? Господи, няма да мълча вече. Който и ще да е? Пастир, велик, евангелизатор, каже ли дума против майка ти, аз ще се обадя и ще му кажа, млаквай, млаквай, засрами се ти, който говориш против майката на Господ Исус Христос. Молим и Те, Господи, да ни помилваш и всички уния, които са заблудени умишлено от духа на лъже пророка и проповядват лъжливи ереси, изопачават Евангелията, изопачават Библията, за да угодят на човеци, за да угодят на деноминации, за да угодят на църкви. Моля Те да бъдат разкривани и изобличавани. Благодарим и Ти, че Ти разкри и разобличи много от народните представители, че лъжат. Продължавай да ги изобличаваш. Управници, президент, който и ще да е, щом лъже народа, разкривай го, Господи, изобличавай. Слава да бъде на името Ти. Ние молим България да стане теокрация. Ти, Господи Исусе Христе, да бъдеш цар и господар на България. Ти да ръководиш съдбите на България. Ти да ръководиш съдбите на Израел. Халилуя! Ти да опазиш София. Ти да опазиш и благословиш Йерусалим. Слава да бъде на името Ти. Молим и Те и занапред, Господи, разкривай машинациите на депутатите, всяка лъжа да бъде разкрита, изобличена, да се засрамат, да се оплашат. Господи, не искам те да падат в огненото езеро, които са паднали веднъж, да не паднат още един път и да отидат в огненото езеро. Подари им покаяние. Събуди съвестите им. Събуди съвестите на тия депутати да внимават какво говорят и какво вършат. Съвестите на министри в оставка, съвестите на министър-председател, съвестта на президента, на заместник-президента. Събуждай съвестите им, Господи, да знаят, да помнят, че трябва да служат на Твоя народ. Молим и Ти да ни опазиш от лъже пророци, от лъже учители, от лъже христи, от антихристи, да опазиш нас и домовете ни. Господи, Ти чу имената на всички тия, които ги прочетах, Ти ги знаеш, не за първи път, се четат пред Тебе. Молим и Те за Твоята бърза намеса в техния живот. Да чуем добри вести, както сестра Теменушка свидетелства, така и други, да чуем, че Ти си чул молитвите, че Ти си чул молитвите на църквата, че си ги развързал, освободил и изцерил. Молим и Ти за всеки един от нас,
присъстващите на това място. Нека силата на Святия Дух да мине от темето на главите ни до петите ни. И да бъде изгорено всяко враже присъствие. Да бъде разрушена всяка клетва, всяка магия, всяка прокоба. Да бъдат сринати в живота ни, в домовете ни, в семействата ни. Моля Те да защитиш домовете на християните. Моля Те да опазиш и уния християни, които са били излъгани от лъжливи пастири и учители, да се опомнят, да се свестят. Господи, както мен си изобличавал и си ме водил, да внимавам, да не се подвеждам под такива лъжи учители, също Те моля така, действай върху всички брати и сестри, православни, католически, евангелски християни, които са подведени по един или друг начин. Молим Те за сестра Имела, и цели ръката и двата и крака са с пирони, и цели особено тия бесове, които и говорят и се представят за ангели, а в действителност са бесове. Моля Те да благословиш всеки един от нас, домовете ни, родините ни, родовете ни, Господи. Помилвай ни и благослови ни. И сега Те молиме да погледнеш милостиво към тежко болните, към сестра Розалия и нейната дъщеря Христина, да ги развържеш, да освободиш този дом. Сестра Мариана и нейния съпруг, Господи, помилвай ги. За сестра Иванка и Ради, за Петя, Господи, чуй молитвите на сестрата Мирушка. Молим и Ти за Иван. Благослови го, помилвай го и развържи го. Молим и Ти за тия брати и сестри, които очакват да си намерят съпруги и съпрузи. Срещни ги с вярващи мъже и жени да създадат християнски семейства. Молим и Те за всички наши братя, които са по целия свят, които ни слушат в Европа, в Америка, в Индонезия, в Русия, в Беларус, в Украина. Брат Борис от Украина, не знам дали е жив. Господи, помилвай ги. Слава да бъде името Ти. Молим Те сега, Душе Святи, дойди сега в нашето събрание, слез в нашето събрание. Мини през телата и сърцата ни, изпълни ни със силата си. Докосни ни и изцелявай, премахвай главоволия, изцелявай очи, изцелявай уши, изцелявай туморни образования, изцелявай ракови образования, изцелявай панкреаси, жлъчки, черни, бели дробове, изцелявай кости, стави, жили, мускули, кожи, изцелявай генитали, изцелявай простати. Молим Те за брат Веско, за баща му Илия, изцели простатата, може ли, за Господи, помилвай го. Алилуя, слава Тебе, Господи! Молим Те, изцелявай демонично нападнати, натоварени хора. Молим Те, изцелявай хора, които са се отклонили от пътя на вярата, върни ги при себе си. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим и с молитва, за която Твоя Син ни е научил да се молим. Отче Свати, като се молим и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата,
и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един от същи с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край. И в Дух Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдеще време. Амин. Момент, има дрехи. Господи, моля те за тези дрехи, ние сме свидетели как се молихме. Брат Йордан имаше рак на белия дроб, Иван имаше инфаркт на дреха, сестра Травка имаше рак на белия дроб, и ти, ги и цари, защото те приеха дрехите с вяра. Амин. Затова те молим и тези дрехи да ги осветиш. И когато бъдат поставени върху телата на болните, да ги приемат с вяра. Амин. И чрез тази вяра Святия Дух да подейства. Амин. И да изцери душите им, телата им, духовете им, домовете им, да бъдат изцерени от всяка болест и от всяка немощ. Амин. Преди два ден се забуждам сутринта с много силни болки в левия крак, отгоре от дяволката чак додолу. А всъщност аз страдам от десния крак. И аз се стреснах и така злом, ма я се оплаших, викам, Боже, аз се отекателам и какво ще става. И опитах се да ти се обадя на тебе, но не можах да се свържа с тебе. И се обадих на един друг брат, няма да казвам кой е, няма значение, Боже, кога. И изплаках пред него и му споделих това, което казвам на тебе. И той, сестро, какво да направя? Викам да се помолиш за мене, да се застъпиш за мене, Бог да ме помилва. И той се помоли веднага по телефона за мене. И брате, Богът от крака ми изчезна. От левия крак, Богът ми изчезна, аз споделих за левия крак. И изчезна Богът. Благодаря на Бога колко бързо се пътвах от молитви. Слава за Бога. Да. Благодаря за това свидетелство, защото левия крак в момента ми боли. В момента ми боли моя левия крак. Нали аз ви казах, нощи и тук имах лявата страна към бъбърка, то Бог да ми дана сам, после страна по крака явно. Има нещо, некоя песъчинка или камиче и тая болка отива и в крака. Ако беше в десния крак, ще и да помисля, че ми е възпален апандисита, но понеже в левия, там да има апандисита. Господи, ще се оправи. Вярвам, че Господ ще го махне. Амин. Казвай, брат ми. Значи, поне не започна, не знам, злоправниците. И се казва, продължавате да се молите съобразно 1 Тимотея 2:1-5.
Ако ми решиш, те са 5 стиха да ги прочета. Продължава. И тъй, обещавам преди всичко, да отправяте молби, молитви, прошения, благодарение за всички човеци, за царя и за всички, които са високопоставени, за да поминем тих и спокоен живот, пълно благочестие и сериозност. Това е добро и благоприятно пред Бога нашия Спасител, който иска да се спасат всички човеци и да достигнат до познание на истината. Защото има само един Бог и един ходатай между Бога и човеците, човекът Христос Исус. Ти кажа там, ти, които отпадат в там ямата огнената, да се молим да спрат да падат. Да се молим, Господа ни изоблече, за да не паднат в ямата. Да се молим. Ти продължи обаче с тука. Опази ни от антихристи, лъжехристи, лъжепророци. Още нещо спомена, но забрави. И чувам. Продължавайте и стая молитва. Искайте и ще ви се даде. Търсете и ще намерите. Хлопайте и ще ви се отвори. Стигам. Не се страскайте пред никакъв авторитет. Колкото и велик да е. Ако изопачава писанието, заставаше с него и чакай. Тук пише така. Нарушаваш Божията заповед. Ама аз имам власт. Може да имаш власт. Ама аз няма да ти слушам. Мече на духа действа. Мече на духа. Значи за дрехите не съм го записал, обаче като ги четеше, като се молеше за тях, виждам така нещо като тетрадка, нещо и тук е една не химикалка, а писалка. И пише, обаче не мога да разбера какви така букви и какво изречение пише. Еми, записва се кой има вяра и кой не има вяра. Сестра Емела, която има пирони в крака ли къде? Да. Виждам, брат Петър, една, ще ми кажа, огромна, но голяма буква. И след нея има по-малки букви, не мога да прочита след нея буквите. Една голяма буква Х. Това е друго, не се срещам. Х да приеме Христос от сърце. Тя се моли, пред мен се моли. Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе. Ласарувах съм, че е заобиколена с 4-5 мъже и жени и не мога да отида до нея. И започвам да пея една руска песен. Неужели уйдеш ти не принял Христа? Това е много страшно, ако тя от сърце не е приела Господ Исус Христос, всичките и други грижи нищо не струва. Ако не сте приели Исус Христос за личен Господ, а ние в това отричане по мирния договор казваме, отричам се от Сатана, отричам се от духа на Антихриста, отричам се от духа на лъже пророка и те приемам за мой личен Господ и Спасител, за мой личен универсален лекар, за мой личен освободител. Всеки един от нас трябва да го приема, ако не го е приел за свой личен Господ и Спасител, а си говорим и за Исус Христос, колко е велик, колко чудеса е направил, а ние лично аз не съм го приел, няма да ни пол. Давай на там. Благодаря на Бога за всички майки, които са бременни в момента, жени, които са бременни и всички наскоро родили жени, да отгледат децата си живи и здрави и да бъдат благодарни на Бога, че са ги износили. Да възпитат християнчета. И да са християнчета, разбира се. Това видение, което имах за сестра Гинка, дай Боже, всеки един, който се чувства по някакъв начин неразположен, да има вяра. Видях една котва с верига. Това е вяра. Да. Но котвата е моя надежда, но не знам. Така е. За свещена, за... Да има свещеници в Министерския съвет като съветници. Ако това е възможно. Дай Боже, амин. За упразниците чух нещо страшно, алчни за гнусна печалба. За съжаление. Да, за Христина. Виждам една черна крава върви. За онези, които искат съпрузи. Ежедневна молитва в храма. За тези, които са
болни, тежко болни, по-леко болни, въобще болни, коленопреклонна молитва. За когато се молихме с молитвата Отче наш и символ на вярата, ми се изобразяваха светите места в Израел, които посетих. И последно, когато сестрата свидетелства, че и е минало, за всяка болка Исус е бърз помощник, когато го призовем. Бог да ви благослови. Едно свидетелство от Цвети, дето на брат Йордан, дъщерята. Да. Тя може би ще сега не е успяла да дойде, но в опасност са били двата и зъба да се налага тежко да бъдат оперирани, да бъдат умъртвявани и така. Но по Божията милост биват спасени. Сега в понеделник, вторник, втория ще го обработват и ще бъдат здрави, излекувани. И тя благодари на Бога, защото имала и болки, и въобще е било много опасно положение. Сега, нали, аз имах откровение за брат Панталей да помазва. И още един беше, и брат Тодор. Сега, вие искате аз да ви помазвам, но аз ви казвам, че долу на Стошна гара дойде сестра Райна с големи болки в кръста и аз помолих брат Тодор да я помаже. И тя не, иска аз да го. Не, брат Тодор ще ти го. И следващия път дойде и каза, след помазанието болките и черна. Няма значение кой бе, брати и сестри. Не аз да ви помазвам. Той Господ върши. Сега, извинявайте, ама понекога аз тук едва стои на краката си и вие се наредите 10 души, не мога да ви помазвам. Затова те са по-млади, ще ви помажат. Вярвайте. Господ като каза Панталей да помазва, да помазва. Патриков да помазва, да помазва. Да се изправим и да завършим. Продължаваме в 9. В 3 и половина за напред. Да знаят хората, защото протестират. Едни искат в 2, други в 4. Дори трябва всички да сме съгласни върху едно. На брат Петър, както му е удобно, така да бъде. На него както му е удобно, а не на... Един. На двама или на трима или на петима. Протест означава роптание. Какво бяха 40 години, които бяха по усилието, от какво бяха? И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни, с църквата на Господ Исус на това място, в град София, цяла България, в Йерусалим, в Израел и в целия свят, от сега и до века. Амин.